Нещо е такова беше, той е бил продал колата и си купил... Сигурен си, че сега ще си дадеш това? Взима я. Дилът. Ще му дам, наистина ще се зарада. Ако това му е хобито, да я взима. Там же, параграф 4.3. Вие знаете, аз съм гледал клипчета за диодите, че ако не са измислили син диод, нямаше да ги ползваме сега диодите. Що? Защото цвета не им се определя от... Не са като кружките, да кажем, става червена кружка, защото това е червено стъкло, а ти свети си. И много дълги години не са могли да произведат син диод. Добър ден! Вчера се обади за едно дистанционно развалено. Така? Ако може да го погледнете, Дайте да го видим. Някога свети, работи, понякога не искам да рискувам си отворя гаража, после не мога да затворя. Да, сега не свети. Батерията казвате, че е сменена. Смених я вчера. И когато я смени светна, и после трябваше да натисна много силно да да светне и изведнъж ще прави да свети изобщо. С кой бутон се работи? В принцип и с двата ли е? С едно се отключва, с две се затваря. И много време, много по-късно, примерно първият диод е произведен 100 години след преди си. Той от основните цветове е синя. Да, и те затова не могат да го ползват. И как са го произвели, как са те го направили? Не, какъв много години по-късно го е измислил. И сега толкова не си спомням, защото аз отгоре съм. А преди това какво е имало другите диоди само? Да, примерно червени жълти, така знам другите. Той има другите, примерно, да. Измислиха синия диод и сега почнаха да правят чипници дистанционни. И чак тогава вече почва да правят телевизори и малки пиксели и такива работи. Не, добре си беше като имаше само Юнус. Черно-бел. Най-добре си като беше като телевизията идваше по един кабел и това е. Да. Са бата закъснение, па спира, па рестартираш рутер, па безброй проблеми. Съгласен, сега стартираш рутер, стартираш приемник, па той ти вика телевизора рестартира ли го? Седиш половин час с customer service. Да, говориш по телефона. А признаеш, че е къснал гълъб на антената отден. Той ти вика, аз имам връзка до вас, ще трябва да ви пратят техници в сряда. Те ти кажат, това не е за нас проблем. Това не е за нас, това е за мрежовите. О, тук има прекъснато влакно. Нямаше интернет, телевизии, т.е. на интернет нямаше толкова и глупости.